Здравейте! В днешното видео ще ви покажем как да пуснете месечен и годишен отчет на касов апарат Daisy Prefect. Включвате касовия апарат от бутона за включване с задържане на бутона. След като се появи главно меню, с стрелките позиционирате на фискална памет, натискате бутона OK, въвеждате парола 4 деветки, потвърждавате отново с OK. След като се появи фискална памет, натискате два пъти единица, натискате STL, апарата ви пита за начална дата, въвеждате 01.08.24, използваме в случая пример август месец 24 година, ако беше за годината ще да е 01.01.24, натискаме QTY, крайна дата в случая 31.08.24 и накрая приключваме с бутона VD. Това е съкратен периодичен отчет за период. Ако искаме да е детайлен, в началото не се въвежда два пъти единица, а се въвежда само един път единица и отново STL, начална дата, QTY, крайна дата и VD. Това са двата вида съкратен и детайлен периодичен отчет за период. Благодаря ви, това е всичко.